И днес ще прекараме един ден заедно. Събота е, а това обикновено е деня, в който почистваме вкъщи, за да може в неделя да се насладим на чист дом. Мой главен помощник днес ще бъде прахосмукачката JetBot Plus от Samsung. За първи път ще използвам прахосмукачка робот, до сега не сме имали вкъщи и ми е много интересно да видя колко всъщност функции има, колко е умна и как се справя сама. Вчера я пускахме и тя направи карта на апартамента, така че сега мога да избера само една от стаите, ако искам само хола, само спалнята, само коридора, която част искам. Ако искам, разбира се, може и цели апартамент наведнъж. Хубавото е, че веднага след като почисти, тя си се прибира на станцията и си се зарежда. Тук има различни режими, като според мен този, който има най-много логика, е първо да почисти отстрани аглите и около стените и след това тя на зигзаг почиства цялото помещение. Разбира се, ако предпочитате, можете да изберете и тя да почисти първо цялото помещение и след това да мине по всички агли и стени. За силата на засмукването също има три режима. Единият е да работи на макс, постоянно да почиства с възможно най-силното засмукване. Следващият режим е смарт и в този режим тя сама решава кога да бъде на максимална степен. Ако усети повече прах или пък че е на килим, тогава засилва засмукването, а иначе през другото време чисти на нормална сила. От тук нататък чистенето ще бъде много по-лесно, защото мога да си направя график и да избера в кой ден и в колко часа тя да започне да чисти. Така че ако искам, може да чисти всеки ден, може да чисти два пъти в седмицата, колкото пъти поискате, в точно колкото поискате часа и да изберете, разбира се, режима и определената стая, която искате. Това е супер готино. Другото нещо, от което съм супер впечатлена, е, че чрез приложението SmartThings мога да пусна прахосмукачката дори да съм някъде навън. Може да се разхождам в парка през това време, спонтанно да се разбера с приятели да дойдат на гости и тогава няма да бързам да се прибера, за да изчистя, когато дойдат да бъде перфектно изглеждаш дома, а мога просто от приложението да я пусна и да я следя на картата, как се движи, къде се намира и какво точно се случва. Тя е самопочистваща, има станция и когато се прибере на нея, тя засмуква всичкия буклук, който се е събрал по време на почистването и след определен период от време просто трябва да почистя самата торбичка, която е в станцията. Също, разбира се, е много приятно, че може да си правя нещо друго, например да се лакирам или пък да гледам филм и през това време тя да чисти. Няма нищо по-хубаво от това, някой друг да чисти, докато ти си почиваш. Време е да обядваме. В тези дни, за да губим възможно най-малко време, винаги хапваме паста, защото се готви много бързо. Направих си кафе, но ще го преместя в чаша to go, защото времето е просто прекрасно и няма как да го пропусна. Напоследък тези дни са рядкост, така че задължително ще излезем да се разходим, но преди това трябва да избера какво да облека. Имам два варианта. Единият е анцук. Това ми е обичайната униформа за парка и най-често излизам така, но днес е почивен ден и ще имам много хора, така че ми се иска да изглеждам малко по-добре, а не просто по анцук. Затова мисля да облека това якенце, което напоследък се носи много често в най-различни варианти. Много ми харесва и ми е много удобно.
Да, сега вече след като облякох видеята съм абсолютно сигурна, че трябва да заложа на нея. За съжаление, повечето неща, даже всичките неща от нея са изчерпани. Дънките са ми стари, полтничето също. Якето е ново, но пък е постоянно изчерпано, така че няма как да ви кажа откъде са и да ви оставя линкове. Но се чувствам супер. Да тръгваме! Следобедната кафенца ще бъде в парка, пастата се получи много вкусна, обядохме и сега решихме да се разходим след това, да може да се легне тя и през това време ще си пием кафенца и мирише страхотно. Ще се любуваме на тези цветенца. Съботата определено беше по-приятна от обичайната. Имах време да правя и други неща, докато прахосмукачката чистеше сама. Надявам се, че видеото ви е било интересно и ще се радвам в коментар да ми споделите дали проявявате интерес към тези прахосмукачки или пък дали имате такава, какво е вашето мнение изобщо по темата. Ако видеото ви е харесало, дайте му палец нагоре, абонирайте се за канала на Samsung, защото ще има и други нови видеа. И ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки!